Но не у всех есть радость в сердце почему-то. Днес няма вече такива подобни затвори и въпреки хората искат да живеят свободно. И живот е съвсем различен. Чтобы иметь радость, не обязательно быть на воле, обязательно просто иметь Христа в сердце. За да имаш радост, не е задължително да бъдеш пуснат на свобода. Важното е да имаш в Христос в сърцето си. И следующая песня автор говорит, И в следващата песен авторът казва, что познал я однажды Господа, че веднъж аз се запознах с Господ. и все сомнения рукою мощною Он И устранил. всичките съмнения той с мощната си ръка ги примахна. Грехи все прежние предал И забвению. всичките грехове той ги хвърли зад гърба в историята. Няма ги вече. И кровью чистою Он их омыл. И с кръвта си чиста той ме уми. Вот поэтому мы празднуем Рождество. Потому что в Затова Рождестве ние Иисуса празнуваме Рождество, защото в раждането на Исус Христос наше спасение и наше е прощение. нашето спасение и нашата прошка.